Бих запомнил мача с гола, който отбелязах и с победата, която спечелихме и с завръщането на Нани. Изпуснах Доспата и малко се ядосах, честно казвам, защото по принцип не изпускам. Вътрешно си казах, че трябва да се поправя и да дойде нова възможност и да не я опропастя и нея. И да мое щастие тя да дойде веднага. От дете брат ми ме запали по анимета. Аз съм голям техен фен и гледам след всеки мой гол да правя различно радване на мой любим герой. Първо искам да го поздравя, че прояви истински професионализъм, защото той не само, че сме съотборници, но може би ми е така един от най-близките приятели. И знам той през какво мина тези месеци, на уморен труд, постоянно гледаше под една или друга форма да тренира. И аз съм истински щастлив за него и знам, че ще помогне, защото всички знаем той какво може.